кръвта и в името на Исус. Господи, министър, мога да говори? Де се да? Как се казваш? Бог те обича. Амин. Характера. Кой е характерът? Исус иска да го промени. Има място в сърцето ти за Исус, но характерът ти изиграва по-голямата роля и те завежда на другаде. Нито да служиш, нито да се покланяш, нито да четееш, нито да го търсиш. Характерът ти желае други неща. Въпреки, че сърцето ти има място за Исус. А? Да. Здравейте в името на Исус. Служение Емануел ви приветства. Може да се представите, да кажете как се казвате, на колко години сте и откъде сте. От град Бургас съм, казвам се Антония, на 22 години съм. Вие днес имахте пророчество от Божия човек Томи Василев и той ви каза, че вие имате място в сърцето си за Господ, но характера ви желая други неща, да не се молите, да не четете. Потвърждавате ли тези думи на Божия човек? Да, потвърждавам. Така е. Всичко, което той каза, вярно ли е? Вярно е. Слава на Исус! Как се чувствате след молитвата на Божия човек? Много по-добре се чувствам. Като нов човек, по-свободна. Слава на Исус! Слава. Какво би казала на другите хора, които могат да са в твоето положение? Да следват Исус, да се отварят цялото сърце, да се молят, да служат на Бога, да не се отказват. Какво би обещала на Исус? Обещавам на Исус, че винаги ще го следвам с цялото си сърце. Амин! Слава на Амин, Исус! слава на Исус. Емануел! Емануел. Бог с нас!